На 6 юни се състоя първото автокино само за собственици на Мини – Мини Синема. Други марки автомобили не бяха допускани. Това беше и една от целите на кампанията – да предизвика завист сред притежателите на други автомобили и да покаже на всички останали, че собствениците на Мини са по-специални, част от едно общество, в което обаче всеки е оригинален и е различен по-своему. Затова беше естествено да потърсим неочакван канал и за комуникацията. Решихме да използваме онлайн магазин, за да промотираме събитието. Преценихме, че нищо не би било по-убедително от това да покажем на какво са способни собствениците на други марки автомобили, за да присъстват на автокиното на Мини. Пуснахме обява в продавалник, в която млад мъж отчаяно търси да наеме Мини, за да може да отиде на специалното събитие. Трябва ми кола Мини за една вечер. Трябва ми Мини, какъвто и да е модел за 6 юни. За първи път ще има автокино само за коли Мини на паркинга пред Амол и искам да заведа приятелката ми за рождения ден. Моля, помогнете. Пишете ми на лично съобщение. Много хора се отзоваха на обявата. Някои предложиха Минито на гаджето си за скромния наем от 300-400 лева. Други ни дадоха номера на Васил, който имал 2 Минита. Неочакваната обява на готовия на всичко влюбен бързо се разпространи във Фейсбук. Предизвика коментари и придоби популярност. За 3 дни привлече повече от 2000 посещения, без абсолютно никакви разходи.